Примера ми се в много специфичен контекст. Това е да човек в момента в София, не мога да кажа в страната, има протести. Ситуацията е особена, така че струва ми се, ако резултатите от тези изследвания бяха познати, анализирани, интерпретирани предварително, може би много от управленските и бяха взети предвид, разбира се, управленските решения биха изглеждали иначе. Аз искам да обърна внимание върху най-чувствителната точка в коментарите, която има и връзка с правото. Това е точката единство на пари, медии, власт и деформациите, които са настъпили в България. Всъщност, без изключение или с много незабележими изключения, участниците в това изследване с имената си акцентират върху негативните тенденции от гледна точка на това срастване на пари, медии и власт, което води до деформация на медийния пазар и всякакви приказки за медиен плурализъм. Виждаме, че драматично водят до числа, които аз отбелязвам също. Само 15% от респондентите заявяват, че няма написък. От гледна точка на правото, през коментарите на участниците, искам да обърна вашето внимание върху 4 акцента. И след това ще се опитам да разсъждавам, може ли правото да извърши нещо в тези 4 посоки. Няма никакво съмнение, че проблем номер 1 е медийната концентрация и непрозрачността на медийната собственост. Това присъства практически на всички открити отговори. Аз също имам извадка, която няма да представям пред вас. Така че за мен това е въпрос номер 1, който подлежи на решаване с участие на правото. Въпрос номер 2, като въпрос номер 2 се очертава платеното съдържание в поръчковата журналистика. Числата в това изследване потвърждават, че както в обществените, така и в търговските медии има поръчкова журналистика, има платено съдържание, което се представя като редакционно. Това поставя въпроси пред правото, както по принцип, така и в частност по време на предизборна ситуация, ако отново направя препратка към последните събития на България. Третия въпрос, който много отчетливо се поставя във връзка с евентуална перспектива за правни решения, това е защитата на журналистическия труд. Участниците в изследването съобщават убеждението си, че те не се чувстват защитени. В този ред на мисли, в този сюжет са всичките разкази за невъзможната или дълготраещата съдебна защита, за нуждата от някакъв нов тип организация, така че българският журналист да се чувства по-защитен. Разбира се, това няма да е лесно, защото отваря ред въпроси кой е журналист в съвременната среда, кой точно и как да се нуждае от защита, как организациите да помагат. Но да завърша на четвърто място, част от респондентите засягат въпроса за финансирането на медиите. В ситуацията, в която се намираме, финансирането на медиите се оказва фатално важно. Свободата, разбира се, има връзка с финансирането. От тази гледна точка именно аз и в двете сюжетни линии, когато говорят работещи в търговски медии, когато говорят работещи в обществени медии, но очевидно това е въпрос, по който има да се работи. Има, разбира се, и други важни въпроси, свързани с медийна грамотност и образование, свързани с лични данни, лична неприкосновеност в мрежите, подслушване и така нататък, права на човека. Но предпочитам да изведа тези 4 акцента и само да маркирам следващото си убеждение, че правото не е инструмент, който може да реши основните въпроси. Ако аз съм журналист, върху който всяка сутрин от пресцентровете на ведомства или политически сили се оказва натиск, много трудно правен инструмент може да ме защити от тази тенденция
аз постепенно да започна да упражнявам автоцензура, за което свидетелстват големи сегменти от журналистите, участници в изследването. Но все пак, разбира се, отново и аз се присъединявам към поздравленията за това, че те са участвали в семинации. Искам да кажа, не може да имаме очакване, че правото по някакъв магичен начин ще помогне за проблема на медийната среда в България. Все пак ще маркирам няколко закона, в които може нещо да се извърши. Вие, които следите медиите, знаете, че това е така. Закон за радио и телевизията, в части като финансиране на обществени медии, дори и защита на журналистическия труд. Закон за защита на конкуренцията. Аз вярвам, че конкурентното право може изключително много да помогне по въпроса за медийната концентрация и прозрачността на медийната собственост. Аз вярвам, че анализите, по които се извършват концентрациите в момента, така както във всички други индустрии, трябва да се диференцират по отношение на медиите. Така че да може да се вижда не само икономическата концентрация, но и ефектите на концентрацията върху медийния туризъм. На трето място искам да спомена, разбира се, Изборния кодекс, неговата глава предизборна кампания, където ми се струва възможно да се въведат някакви допълнителни инструменти срещу платеното съдържание, говорим за означаване, говорим за происход на финансирането, някакви допълнителни инструменти за по-чиста медийна среда по време на предизборни кампании. И още един закон, който направим трябва да спомена, с отрицателна оценка, това е закон за държавното депозиране на печатни издания. Аз знам, че беше създаден един регистър, който цели прозрачност на финансирането, по мое убеждение. Това е палиативна мярка и тя не води, от самото начало се знаеше, че тя няма да доведе до резултатите, които се очаква.